Започва темата на Нова с Запрян Запрянов. Коя е най-голямата мистерия, пред която е изправено човечеството? Дали тя не е свързана с колонизацията на друга планета или пък по-скоро с философския въпрос? Сами ли сме в Вселената или някъде там живее друг разум? Въпросите вече се обсъждат сериозно от световни учени и изследователи. В следващите минути ние също ще се опитаме да потърсим отговорите. Ще се потопим в истории за феномени от Родопите и ще разберем, може ли науката да обясни мистериите от космоса. Понякога са блестящи тела, понякога се виждат като, примерно, уплътнени сиви или черни контури. Ние най-вероятно няма да бъдем в контакт с други разумни същества на този свят. Апаратите спират, не тръгват, след което виждаш, че за тебе има някакви особени тела. Връщаме лентата към вече далечната 1995-та. Хиляди се събират на летището в русенското село Штръклево, след като се разнася слухът, че селото ще бъде посетено от извънземни. В лявата страна има дъртък! В лявата страна гледащи жълто! Според двете контактьорки, Здравка Крумова и Радка Трифонова, точно в 11 часа на 11 септември 1995-та трябвало да пристигне космически кораб от съзвездие Цефей. Вярвайте, защото е истина! Но чудото така и не се случва. А нима има някой, който не е чувал за мистериите около Царичина. През 90-те в селото започват разкопки в търсене на предполагаемо съкровище. Мястото се превръща в секретен военен обект, достъп до който имат само висши офицери и вероятно екстрасенси. Според слуховете обаче, те търсят не древни артефакти, а находки с извънземен произход. Днес мястото на разкопките е консервирано. Но Царичина и Штръклево не са единствените случаи у нас, които пораждат у любителите на мистерии съмнения за връзка с НЛО. След малко ще ви срещам с хора, които разказват за загадъчни обекти. Преди това обаче отиваме там, където науката отблизо изследва космическите явления, вече над 40 години. В Националната астрономическа обсерватория в Рожен. Оказва се, че почти всяка една звезда на 10 има планети, които обикалят около нея. От научна гледна точка или това, което наблюденията ни показват, между 8 и 12 много наподобяват нашата планета Земя. Тоест там е напълно вероятно да има условия за живот, какъвто ние познаваме на нашата планета. Дали има или няма, ние не можем да кажем в момента със сигурност. Все пак, науката в световен мащаб продължава да търси доказателства за съществуването на извънземен разум. Само преди месеци за първи път темата за НЛО е обсъдена на високо равнище в Конгреса на Съединените щати. Виждахме предимно тъмни лъчи или черни кубове в светли сфери. Смятате ли, че неидентифицираните аномални явления представляват потенциална опасност за националната сигурност? Да, говорим за неща, които могат да отидат в космоса и после да се спуснат за секунди, да направят каквото искат, а ние не можем да им попречим. А преди дни от Американската космическа агенция НАСА обявяват, цитирам: основният извод от нашето проучване е, че имаме още много да научим. Има ли неразказани истории за извънземни в България? Чух за едно малко екитно селце в сърцето на Родопите, за което се носят легенди. Пътуваме именно натам, към село Орехово. Докато пътуваме с екипа си, говорим, че свидетелства за необясними явления има още от дълбока древност. Например, първото писмено споменаване на НЛО е 218 години преди новата ера, когато историкът Ливий разказва за блестящи кораби-фантоми. Коментирахме и предполагаемите останки на извънземни, показани в Мексико. Твърди се, че двете мумифицирани тела са открити през 2017 година в Перу. За първи път се представят доказателства в такава форма. Смятам, че ясно се показва, че става дума за нечовешки екземпляри.
Питаме се какво ще реши науката за откритието в Мексико, но с екипа сме още по-любопитни да се срещнем с човек, който е посветил живота си на това да изследва и заснема НЛО. Здравей, Ценко. Драго ми е. Къде се намираме точно в момента? Това е на края на село Орехово. Долу имаме път, който води към Марсиганеца. А това е пещерата, в която заснех извънземното същество. Ела да ти покажа. Тази пещера, за която толкова тази много си говорихме от тук и пъти. Така да. Ценко Симеонов е дипломиран електроинженер и художник. Повече от 30 години изследва феномени и търси следи за извънземен живот. Заедно отиваме в така наречената човешка пещера. Разказва ни, че според легендите, тук са се криели хора по време на турското робство. Предполага, че на това място са извършвани ритуални погребения и дори убийства. Посещава пещерата за първи път преди година по време на излет с приятели. И докато всички стояха пред пещерата и се любуваха, аз влязах по криводопада. В момента, в който влязах, и изобщо усещането ми беше някаква вибрация. И в момента, в който направих три снимки, започнах от ляво надясно и точно зад мен, на 2 метра, светна едно ярко електриково същество. Бях толкова изненадан, то е толкова ясно и снимката, която направих, беше отлична. Невероятно качество. Просто не става дума за манипулация изобщо. Описва го като 30 сантиметрово същество, което левитира във въздуха. В момента, в който то светна, аз чух в главата си: здравей, Ценко. За съжаление, дори не можах да отговоря, защото в този момент влезе зад гърба ми в пещерата едно от момчетата и стана тъмно. Някои са получили тази сензитивност още по рождение. Други обаче я придобиват, знаете, за Ванга, за Слава Севрюкова. Те придобиват вследствие на някакъв собствен катаклизъм, да получават тази информация, която другите нямат. Думите на Златка споделя и нейния спътник в живота, Емил. Тя е дългогодишен журналист, а той е учен. Съдбата ги събира преди повече от 20 години. Тогава взимат спонтанното решение да се установят в Орехово и да направят ферма за билки. Че мястото е необикновено, разбрали още с пристигането си. Място, на което никой няма да те сметне за луд, ако го попиташ дали е виждал извънземни. Още на втория ден, когато дойдохме, Емил ми каза, че нещо го вика на колото. Този гол хълм, който е абсолютно във вид на могила. Колото действително се оказа повече от обикновен хълм. Местните го описват като място с огромна притегателна сила. В подножието му е намерена меандрена керамика, донесена вероятно от далечни земи. Предполага се, че тук хората са идвали на поклонения. Смята се също, че под могилата са погребани древни създания. Легендите разказват за нефилими – същества между хората и ангелите. Ето е вътре, виж колко хора влизат. Тук няма трева. Тази точка е енергийна точка и я открихме случайно с известния Асеновградски радиестезис Динчо Чубанов. Определи съвсем точно и каза: тук е много, се намира много силна енергийна точка. Такова нещо не съм намирал в живота си. И тази точка е енергийна и тя лекува. Емил не изключва мистерията на хълма да е свързана с появата на необикновени обекти над селото, за които разказват хората от района. Понякога се виждат като примерно уплътнени сиви или черни контури, които биват заснети от цифрови апарат. Виждали сме ги с просто око. Седейки на терасата, вечеряйки, видяхме едни светищи топки, които преминаха над колото. И много често се озадачаваме от тела, които практически не са нито сателити, защото сателитите имат едно поведение, самолетите имат светлини и съответно газовете след тях, а това са тела, които светят малко по-различно, хаотични са, ярки са и могат да изчезнат из невиделица в съвсем спокойното небе. Появяват се там, защото има нещо важно на тези неща, което те или пазят, или използват. По-скоро обаче мога да се спра на това, че те пазят нещо.
Не само Орехово и Хълмът са мистични. Мистични са и самите Ореховци. Селото е обградено от 32 параклиса, 29 от които са открити по сановидения. Тук хората младеят, разказва Златка, а повечето от местните доживяват дълбока старост. Но не винаги и не всички в този край на Родопите вярват в историите за НЛО. А има ли причина автоматично необяснимото феномените да бъдат свързвани с извънземни цивилизации? За мен специално това е малко пресилено. Един е въпроса, например, дали има живот извън Земята. Друг е въпросът дали има други цивилизации, които са някъде в космическото пространство. И съвсем, съвсем различен е въпросът дали пък съществуването на други цивилизации можем да го свържем с това да ни навестяват те при нас и ние да бъдем в контакт с тях. Според директора на Роженската обсерватория, доцент Никола Петров, не е изключено в близките година-две да се открият доказателства за извънземен живот, но само микроорганизми, вируси или бактерии в рамките на Слънчевата система. Срещата на хората с същества от друга разумна цивилизация обаче за сега изглежда практически невъзможна, категорични са астрономите. Да възникнат две цивилизации поне, да съществуват в едно и също време и да технологично достигнат такова ниво на развитие, че да бъдат в контакт, е тук именно науката и математиката ни казва, че това най-вероятно е невъзможно. Знаеш ли, какво казва науката за извънземен живот? Аз го виждам и аз го снимам. Науката казва, няма такова нещо. Ето това е науката. Докато учените продължават да търсят категорични отговори, Ценко е сигурен, че разполага с доказателство, след като по думите му открил череп на НЛО, близо до параклис Свети Димитър на Тасеновград. Последният, на който дадах парче, за да направи ДНК анализ, малко след като той направи кратък филм за този череп, почина. На този етап от време няма нищо лошо в това да има уфолози, които да могат да имат собствените си виждания, собствените си мисли, но не бива да прекаляваме с идеята, те са сред нас. Тука? Нещо да кажеш. А дали намирането на доказателства не е свързано с развитието на космически технологии? Такива, които биха ни позволили да пътуваме до планети, наблюдавани днес само с телескоп. Разстоянието между планетите, пък да не говорим между звездите в космоса, са големи. И то много големи. Така че на нас не трябва първото бърз двигател. Второто, космическата радиация, която облъчва непрекъснато, е много важен фактор. Трябва да се намерят съответните материали или начини да се защитим, докато пътуваме. След това трябват надежни, големи кораби. Все пак се пътува доста време. Измислици за извънземен разум или прозрения, до които учените все още не са стигнали. Мистериите от различни краища на България до днес будят въпроси от тези, които са готови да се вслушат в историите за необяснимото. Намираме се на Кабата. Още едно мистично място. След разказите на Златка и Емо, си мислех, че е добре и нашият екип да тръгне на лов за НЛО. Но може би е по-добре да оставим това на хората, които притежават тази сензитивност. И уфологията, и науката имат пресечна точка. Със сигурност не говорим за две враждуващи страни, а по-скоро за две страни, които взаимно се допълват. Защото в основата им стои надеждата, че някъде там има нещо и че не сме сами. Последен ден в Родопите. Сутринта е слънчева, а това ще ни отвори прозорец да отидам до Цирикова черква. Чух загадъчна легенда за това място и исках да го видя с очите си. Оказва се, че Кабата пази повече от една тайна. Славка и съпруга ти стопанисват хижа в местността. Тръгваме заедно с нея към връх Цирикова църква. На повече от 1700 метра над морска височина, дъхът ни спира. Родопите разкриват красотата си. Красота, която обаче крие тежки събития.
На времето, когато е било потурчването, са ги качвали тук и тези, които са отказвали реално да приемат турската вяра, са ги хвърляли в каньона. Стенели се с дни и от писъците и цириканията реално се дава името на върха Цирикова. Макар и да не е пряк свидетел, тя ни разказва и друга загадъчна случка. За двама младежи, които искали да снимат звездите от върха, тръгнали към Цирикова църква в полунощ. Връщайки се от тук, така и не са обяснили какво са видяли, от какво са се изплашили. Били стресирани с побелели коси. Явно нещо се е случило, което до такава степен им е повлияло. Дори съм чувала разкази как направо летателни апарати излитали от този каньон и хората се страхували да ходят там. А за невярващите, връх Цирикова църква не е място, на което се преплитат зловещи древни легенди и още по-страховити разкази за извънземни светове, а е ново начало. Като че ли проковата наскоро се е развалила? Точно така. Защото тук е имало сватба. Имаше сватба, имаше венчавка, беше много красиво. Най-накрая и тук се случи нещо хубаво. Оптимизъм за търсещите дава и науката. На Земята в най-екстремни ситуации, много големи налягания, ниски температури, неподходящи химични условия. Има живот почти навсякъде. От тази гледна точка логично е и на друга планета, която има близки условия, да има подобен живот. Има ли извънземен живот? Сякаш въпросът наистина е по-скоро философски. Често хората виждат това, в което им се иска да вярват. Но не бива да забравяме, че преди всичко трябва да се опазим от самите себе си. Крайна сметка, ето човек е може би най-зловещия вид, който е венец в еволюцията на всички живи организми. Та ние сме единствените, които можем да убиваме за удоволствие и да стигнем до там, че да се самоубием. Когато говорим и за други същества или евентуално живот извън Земята, надеждата ни е да получим може би нещо по-добро. Достатъчно е човек наистина да не гледа в Земята, да гледа в небето, да търси, да не се страхува и да вярва, че колкото повече същества има в тази галактика, е толкова по-интересно. И всяка среща с тях би била предизвикателство и за тях, и за нас.